Повечето от вас знаят какво е Mojo, но има голяма част, може би, които не знаят. Най-общо, в днешно време дигитализацията е повсеместна, което означава, че когато искате да имате пълния дигитален пациент пред вас, т.е. за да сглобите дигиталния пациент, ви трябва динамика. Динамиката ви дава. Има много системи за регистрация на индивидуалните движения на пациента. Тези системи, една от тях е Mojo и аз и Стефан сме избрали да работим с тази система Mojo и от тук нататък това е метода, по който ние реално регистрираме динамичните движения на пациента. Ние реално може да отваряме за хапка, затваряме за хапка, така че имаме много случаи, които може да ви покажем как действаме във всеки един момент и то е без отпечатъци, без артикулатори, без нищо, с естествените движения на пациента. С фасети, които да няма блокажи, да има каниново водене, да има защити, Mojo. Това е единственото начин, защото аз работя в динамична оклузия. За да работя в динамична оклузия, тия виртуални артикулатори, това е несериозно, хора. Ако някой ви иска да нямате блокажи, да имате водени и така нататък, помолете колегата стоматолог да си закупи Mojo или друга система, която да регистрира индивидуални движения на пациента, защото иначе е тотален нонсенс, тотален.